Това е апарата за микротрибологични изследвания на Брукер UMT2. Той предоставя много възможности за извършване на различни механични тестове. Например, тестове на износване, тестове на усукване, на опън, на натиск, микроиндентация с различни индентори, надраскване, умора и други. Имаме линеен драйв, ротационен драйв, имаме възможност за триточково огъване, както и камера за работа при различни температурни условия. С този драйв той се върти с зададена скорост определена и фактически с него можем да правим усукване, например. Можем да правим износване по методиката на пинче или топче върху диск. А в момента това, което върви, е върху плейт, все едно върху плоско нещо и с възвратно постъпателно движение. Какво е смисъла на това нещо? Какви материали ползва и тества и защо? Ами може да тества всякакви материали и като се почне от полимери и се стигне до метали. Идеята е някакво циклично натоварване. Примерно имаме в момента 1 ньютон сила. Драйва се движи напред-назад и фактически произвежда отпечатък, някаква резка. И след това може да се премери дълбочината на тази резка, т.е. да се види как такъв вид натоварване влияе върху материала. Ами на практика това тества износоустойчивостта на материалите. Това може да се използва, всъщност се използват трибологичните изследвания са всъщност точно контакта между различните части, да речем в машините, така се оценява примерно след колко време ще бъде износен даден лагер, да кажем, или машината колко време ще може да работи без проблеми. Аз съм Петър Тодоров. Преди 2 години и половина, може би, започнах да работя в Института по механика, най-вече защото намирам науката за интересно нещо. Тук се занимавам най-вече с материалознание, с механични тестове се занимавам, макро, микро, нано механични, изпитваме наноструктурни материали. Защо искаш да занимаваш се с наука? Кое те привлече към науката? Ами, просто интересно. Това е работата, която примерно върша с интерес. Бил съм и на други работи, но това нещо го няма. Какво няма? Ми нямам, не могат да предизвика такъв интерес в мен. Докато това са си нещата от живота на практика и материалите, които използваме всички за всякакви индустрии. Затова просто ми е интересно как стоят нещата. Какво показва? Коефициента на триене. Съответно можем да следим и двете сили, на база на които се смята коефициента на триене. Също и потъването спрямо първоначалното ниво на повърхността. За да видим колко дълбоко прониква топчето. И защо са вън тези резултати? В смисъл, те се записват. Да, те се записват и после можем да видим как се променя поведението на коефициента на триене, съответно износоустойчивостта на материала с времето. С изминаване на повече път резката става все по-дълбока и съответно виждаме как се установява поведението на материала. А такъв уред колко има в България? О, не знам. Но има, така ли? Със сигурност има такива, които са апарати, които са само за това. Аз правих дипломна работа с такъв апарат. В технически университет има. Докато този тук е комбиниран. Това е само един от тестовете, които може да прави. Това е UMT1. Той
се съставлява от наноглава, комбинирана с атомно-силов микроскоп. Наноглавата извършва тестове на наноиндентация, като обсега на натоварване между 0 и 500 милиньютона, които са възможни да се дадат. Имаме три вида индентори, сферичен, коничен и берковичен индентор, които могат да се сложат на наноглавата, в зависимост от материала, който се тества. Чрез прилагане на това натоварване до 500 милиньютона можем да оценим до каква степен този индентор прониква в материала, като използваме различни като програми, които задаваме за това как да варира натоварването по време на теста. Фактически характеристиките, които можем да вадим с наноиндентация за материалите, са твърдост и модулна еластичност. След това с атомно-силовия микроскоп, който е вдясно, можем да оценим повърхността на материалите, колко грапави са те, какво е разпределението, да речем, на някакви наночастички, които сме включили в материала. Той има обсег около 7 микрона, 7 микрометра, може да сканира. Позволява различни начини на работа, контактен, безконтактен режим, могат да се тестват магнитни проби, електрически проводими, непроводими проби, може също с атомно-силовия микроскоп да се прави нанонадраскване. Каква е практическата му насоченост в живота, в ежедневието? Тоест, какви резултати ние изимаме от тук, за да прилагаме технологията, която ние ползваме? Да, ами просто се прави оценка на наноструктурни материали, защото, например, при други апарат, където правим микроиндентация, там хващаме по-голяма площ от материала и всъщност с микроиндентация, например, не могат да се оценят по-малките частички, които са наночастичките, докато тук чрез наноиндентация можем да оценим и тяхното влияние върху материала. А с атомно-силовия микроскоп, както казах, повърхността им оглеждаме най-вече. Това, което виждаме на камерата отгоре, е индентор от тип Беркович със 70 нанометра връх, радиус на върха, а отдолу виждаме отражението му в материала. Основно изискване е материала, повърхността на пробата да бъде изключително гладка, за да може да се извършат измервания без грешки. Имаме възможност за използване на различни програми на натоварване за различните видове материали, за да можем адекватно да оценим тяхното поведение и съответно техните механични характеристики. Да речем, ако тестваме полимери, всъщност това е общия случай, защото се занимаваме с полимери, тогава не можем да натоварим по някакъв прост начин пробата, ми трябва на степени, на фази, където, да речем, за определено време достигаме максималното натоварване, след това разтоварваме до определен процент от него, задържаме отново за определено време и това ни позволява да оценим вискозоеластичните свойства на материалите. Това, което наблюдаваме тук, е процеса на електроувлакняване или електроспининг на английски. Това е една от техниките за получаване на нишки, на влакна, като тази е най-перспективната, тъй като позволява производство на нишки с дебелина няколко нанометра. Приложенията са изключително много. Тъканите, получени по тази технология, могат да се използват за филтри, за тъканно инженерство, като се лекуват, нали, рани директно, за доставка на лекарства. Изобщо във всички сфери. Изключително прост е като процес, но е доста по-трудно да бъде контролиран, тъй като зависи от много параметри. В най-обикновения случай
Имаме високоволтов генератор, помпа за вливане медицинска, метален колектор и гласа с принцовка, която подава разтвор на полимер. И под влияние на електричното поле, полимера, който се подава през иглата, се изтегля в нишка към колектора, където се отлага. Съответно полимера, не е само той, нали, имаме полимерен разтвор с някакви разтворители, в случая са диметилформамид и хлороформ, заедно с PLA биополимер, като неговото съдържание е 2-10%. И фактически при полета си от нишката се изпаряват разтворителите и остава много по-тънка нишка върху колектора. В България това нещо се прави само в института или на... Не, има и на други места. Да, на няколко места хората се опитвали в България, доколкото знам, с успех. И резултатите сега от тези проучвания, какво се случва след това? Сега прави се това нещо и след това какво се случва? Еми след това могат, в зависимост от това за какво искаме да го прилагаме, можем да оптимизираме процеса и параметрите. Тъй като променим един параметър и това тотално влияе на структурата на нишките, на това дали са ориентирани или не. Ето сега сме с друг колектор. Те са ориентирани, можем да получим пориозност на нишките. Зависи каква структура ни трябва. А тези данни използват ли са, примерно, да се подадат в някои други научни институции, които променят или създават някакви материали или медицински в медицината? В смисъл, има ли някакви после продължения като статия да се напише за тези резултати? Разбира се. То даже медицината е основната причина за много бързото развитие на тази технология в последно време. Точно заради тъкани и заради системи за доставка на лекарства най-вече се развива този процес. А вече ползва ли се това на практика? Да, ползва се в медицината, даже като въздушни филтри. Вече има отработена техника и се произвеждат и се правят. В разтвора, който използваме, полимерния за процес на електровлъкняване, могат да бъдат включени различни нанопълнители, наночастици, като например сребърни наночастици. Те също имат антимикробиални свойства, графена има такива, повечето биополимери, и това ги прави идеални кандидати за прилагане в медицината. Реометъра RG2, на него има различни модули апарата, като може да мери полимери в твърдо състояние, под формата на гранули, също в течно състояние, различни флуиди. Измервали сме циментови пасти, кремове, даже наскоро и боза, което беше... Интересно. А защо боза? Боза, ми за технологичния процес на производство трябваха им параметрите, които вискозитета как се променя с температурата. Апарата показва стойностите за вискозитет, модули на загуби и съхранение, и този първия модул, който показахме, той показва също чрез ДМТА, динамичен механичен термичен анализ. Можем да нагряваме и охлаждаме пробата от минус 80 до 200 градуса, като се прилага усукване на материала, изследват се пластинки, не много големи, около 60 мм дължина, с различна дебелина могат да бъдат, в зависимост от материала, като показва преходи като температура на встъкляване и други показатели, които ни интересуват. Изследваме предимно полимери в нашата лаборатория. Другите модули са
Пелтие плоча, която работи от минус 40 до 250 градуса. Electrical heated plate, която работи от, до 400 градуса и тя е за термопласти предимно. Ето тази плоча, която ви показахме. И друго, така изглежда на графика, която съм ви показала. А това, колко такива уреди има в България? Ами, в България има много малко, може би 2 или 3 функциониращи. Повечето са по-стари модели. Вече започнаха да излизат и по-нови съответно, но са трудно достъпни на висока цена са и малко лаборатории предлагат, разполагат с такъв реометър. Как се казваш? От... Християна Величкова от лаборатория по експериментална микро- и наномеханика към Институт по механика при БАН. От 2 години работя тук. А защо искаш да се занимаваш с наука и какво те влече в науката? Ми, интересно ми е. Всеки ден научавам нови неща. Да, има възможност за развитие и също това е работа, която позволява развиване на въображението във всякакви сфери. Материалите, които получаваме, имат различно приложение. А всъщност, кое е твоето име? Добре. И за коя си БАН и защо обичаш науката? Добре, значи аз се казвам Иванка Петрова Дойчева и съм в БАН от 3 години и 4 месеца. Всъщност тук попаднах първо като докторант. Не съм била назначена на постоянна работа в началото, но впоследствие много бързо назначиха на асистентска позиция и искам да работя тук, защото съм свободна. Има много неща, които ми харесват. Например, че примерно за 3-те години съм пътувала 8 пъти в чужбина и съм се срещала с супер много млади хора, също от научните среди. Някак си дава ми свобода да се развивам повече, отколкото в частния сектор, ако бях останала след университета. Използвам материал в насилно състояние. Приготвят се тези капсули, вътре се слага количеството материал, което сме измерили с помощта на тази преса. Ето тези накрайници тук, за различните видове капсули, има различни видове накрайници, избираме подходящия и с тази преса капсуловаме пробата, след което, ако тя е добре капсулована, защото това се изисква много прецизно да бъде добре направена, я поставяме в апарата и така стартираме експеримент. Тази е вече изследвана. Апарата са за термичен анализ. Този, който е в дясно, е термогравиметричен анализ, се нарича апарат за термогравиметричен анализ. И двата са произведени от TI Instruments, американска фирма. Те са в нашата лаборатория сравнително отскоро, от около година. Като този втория апарат, който е от лявата страна, той е диференциална сканираща калориметрия. Първо за термогравиметричния анализ ще обясня. Значи тук имаме място, където се поставя пробата в тази платинена кошничка и тази пещ се качва нагоре, вътре циркулира атмосфера, тя може да бъде въздушна или азотна. В нашия случай могат да бъдат захранени и други газове, обаче може, например, да бъде в кислородна среда или в аргон, но в нашия случай ние сме избрали да работиме в азотна или в въздушна среда. Пещта се затваря, вътре процеси, т.е. нагрява се пробата от стайна температура, има диапазон до 1000 градуса, обикновено при нашия случай работим с полимери и ги нагряваме до 800 максимум. Между 400, след 400 до 800 е достатъчно да бъдат изследвани, там почти всички процеси приключват вече. Кривите, които получаваме и данните, които получаваме от този апарат, това е загубата на маса спрямо температурата. Как се изгубва масата в процеса на окисление, ако се работи във въздушна среда или в
Загубата на маса в азотна среда проследяваме, когато нямаме окисление и съответно спрямо температурата. Така, когато работим с полимери и с техните нанокомпозити, разбираме как влияят пълнителите в нанокомпозитите и контролираме остатъка, въглеродния остатък. Може да видим всъщност как се променят полимерите. Да. Друго за този апарат и да. Най-елементарно практическото му приложение в ежедневието хората, как могат да усетят това нещо? Да, значи те са сравнително много достъпни апарати. В България със сигурност ги има на много места, в университети, в разни институции. Могат да се използват за контрол на качеството, ако става въпрос за някакви процеси. Полимери, т.е. керамики, асфалт може да се изследва на ДСЦ-то. Насякъде, където е нужно да се прихванат температурните, тези фазовите преходи на материалите. Пропуснах да кажа, че при термогравиметричния анализ може да се извади деривационна крива, после ще ви покажа, откъдето се вижда температурата на деградация, къде полимера деградирал и т.е. изчезнал един вид. И по този начин в комбинация с диференциалната сканираща калориметрия получаваме една по-пълна информация за материалите, с които работиме ние. Специално за БАН знам, че има поне в още един или два института има такива апарати. Те са много по-достъпни, по-ефтини, използва се малко количество проба. Пробата, която поставяме обикновено е около 5 до 10 мг, което е едно много маничко количество, но като цяло термогравиметричния анализ позволява да се сложи проба до 1 грам. Малки са количествата, така че са удобни, бързи са, около час трае един експеримент стандартен до около примерно 700 градуса. Ако го пуснем, ще приключи за един час. Тук има везна, която измерва теглото през цялото време. Тя е супер чувствителна в този модул горе и измерва пробата от началото до края, като прецизността е до четвъртия знак след нулата. Така че много подходящи се за нашата работа. Диференциалната сканираща калориметрия измерва изменението в топлинния поток спрямо температурата на два материала. Единият материал е пробата, която ние сме заложили и искаме да изследваме, другия материал е референтен материал, така наречения референтен материал или празна кошничка, за да се види каква е разликата топлинния поток. И в нашия случай, тук съм показала графика, която е за термопласт, имаме два цикъла на сканиране. От 30 градуса до 200 градуса имаме нагряване, след което имаме охлаждане от 200 до 30 градуса и отново нагряване от 30 до 200 градуса. И виждаме какви са фазовите преходи, които настъпват в тази проба. От този вид анализ извличаме информация за точката на топене, за температурата на встъкляване и за кинетиката на кристализация, може да се каже, за кристалната фаза в този полимер и може да ги изчислиме приблизително с софтуера и позволява, има различни функции да изчислиме и да охарактеризираме един полимер много бързо и лесно и да го сравниме с негов композит или съответно съполимер или каквито проби има. И с покачване на температурата проследяваме как започва да изгаря пробата. Стига до 400 градуса и вече имаме едно плато, което вече тук почти не е останало от полимера, но все пак има останки. Той продължава да се доизгаря, докато достигаме до един съвсем ранен участък. И има софтуера позволява да се изчисли каква е общата загуба на маса. В нашия случай сме използвали полипропилен с 2% въглеродина от тръбички и загубата е 99,76%. Другата крива, която е синята, тя е деривационната крива. С този пик може да видим къде е точно температурата на деградация, че е 509,36. Мисля и нещо и към да. Теб, което да кажеш за хората, които биха искали да но се колебат да занимават с наука или да не се занимават с наука. За да не трябва да се колебаят първо, или искаш, или не искаш, това е едно. И винаги има
места, в които в бан специално има тук места, които ако попаднеш в подходящата група или на подходящото място, намериш си така занимания лични, които те влекат, интересни проекти. Винаги е, всеки ден е нещо ново. Тук е като безкрайна бездна от нови неща, винаги е интересно. Супер. Ти нещо за младите да им кажеш, те, които се чудят. Не трябва изобщо да се чудят. Има плюсове работата в БАН, макар че много малко млади хора работят за жалост в института и в академията. Има все повече възможности за писане на нови проекти за младите учени, които са финансирани от Министерството. Така че ставам по-добре за бъдеще. Това е лаборатория, която се занимава по принцип с измерване на някакви характеристики на материали или на някакви системи, роботизирани или мехатроники. В интерес на истината, тази лаборатория първоначално е построена с основна, нали, такава насоченост за изследване на характеристиките на различни обекти и материали. Първата задача, с която съм се занимавал, може би, преди около 15 години, когато постъпих на работа в този институт, беше свързана с изследването на различни гуми и техните характеристики. Еластичност, здравина, всякакви такива неща, с помощта на оптични методи. След което много така успешна дейност и съвместно сътрудничество имахме с един белгийски университет, който се намира в Ген. И с тяхна помощ изследвахме нови композитни материали, карбонови материали, които се използват в афим индустрия. И след около сензори за премествания, сензори за ускорение. В последния ни проект, в който участвахме, те се използват за даже сензори за атомосилови микроскопи. Основната дейност на лабораторията е да развива всички тези оптични техники и методи за изследване на тези нови, най-общо казано, микросистеми. В случая виждате, нали, приложението на лазерите, но се използват не само лазери, много от задачите се налага използването и на бяла светлина, прецизна микрооптика с качествени обективи, качествени камери, които позволяват доста така висока резолюция на обектите, които се изследват, и се измерват полета на премествания и деформации на тези системи и обекти. Също така, един от проектите, в които участваме, е така наречената триизмерна телевизия. Тя е свързана с холографията много силно и тясно, в частност, нали, цифровата холография. Като мога да твърдя, че ние сме може би единствените, които са участвали с съвместен проект по така нареченото холографско принтиране. Това е един много интересен феномен и позволява на хората, имайки някакъв триизмерен обект в компютъра, да го прехвърлят върху холограма на своя принтер, най-грубо казвам. Това сме още малко далеч от този етап, но това позволява фактически, би позволило след може би 10 години, действително вие да виждате триизмерни обекти, които са генерирани на компютъра и съответно след това може да ги разпечатате триизмерно. Много е впечатляващ този процес. Има няколко фирми, които работят в тази област, но ние имаме много добро сътрудничество с един финландски университет в подобна област. Това е Tampere University of Technology. И сме участвали заедно с тях в един пилотен проект на Samsung по holographic printing, който е доста иновативен, и Samsung... Това е едно такъв MEMS, микроелектромеханична система.
която ние изследваме как се държи, какви са показания. Значи това всичкото е с големина, което го видиш, от тук до тук са примерно 10 на микрона. Айде, не са 10, ама... Абе, имам ги точните размери, но в рамките на може би 50 от този край до този външния размер. А в сравнение с това, примерно косъма на косата ти е по-дебел. Айде, на брадата със сигурност, защото косата може да се измерим. От тук до тук толкова е дебел твоя коса. Да, и фактически в ето тези тук едни части, които не ги виждаш много добре, вътре има сензори, електрически сензори, които се поставят. И това нещо позволява, нали, да се премерват... Трябва да се продължи. Нали, това ти позволява да премериш, виж колко е красива цялата работа. Позволява ти да мериш много финни премествания, да речем, хващаш тая част и я залепваш за... Е, най-грубо казвам. Това се мести за масата. И в общи линии този сензор един му край е закрепен за неподвижно, а другия за подвижната част. И ти позволява в Х-Y равнината да преместиш, нали, да измериш тези премествания с точност от порядъка на десети от микрона. Тоест, говорим, даже този сензор има от порядъка на 10 нанометра грешка, което е феноменално нещо. Затова казвам, че тези сензори са разработени от една българска фирма, която е пионер в тези неща. Нали, ние имаме много добро сътрудничество с тях и измерваме именно и го характеризираме тяхните сензори. Чакайте само да видим, те имаше много, те не са един или два. Ето вижте друга посока, в която се разтяга този сензор. Нали, те са изследвани в различни направления, посоки, отклонения от целостност. Нали. Това позволява всичките тези сензори да бъдат много добре описани, калибрирани. След това фирмата, когато ги продава, казва, ние имаме паспорт. Нали? Ето този паспорт ни позволява да продадем това изделие примерно за 1000 долара. Може да си представиш колко е мъничко нещо и каква му е себестоиността, може би струва стотинки. Но идеята отзад, ноу-хау и всичко, което има, го прави вече толкова скъпо и прецизно. Има множество такива сензори. Нали? Ето това е един друг, само че това е снимка на този сензор, да има филмче. Вие филмче. Аха, ето това е филмче, да. Ето как се разтяга, даже се щупи, тук се вижда, нали, при някакво преместване този сензор се чупи. Нали, това е много важно, какъв да се определи, примерно какъв е хода на този сензор, колко е голям. Така че има множество такива микроелектромеханични системи, които са изследвани в тази лаборатория. Всичко това се случва отново, повтарям, с помощта на оптика, лазери, много прецизна измервателна техника, мултиметри, осцилоскопи, които са от най-висок клас и последно поколение, иначе не бихме могли да измерваме тези величини с такава точност, каквато ни трябва. Това са графиките, разбира се, от тези измервания, нали, които са правени. Нали, това е най-важното, филмчетата са за красота, но отзад данните са много по-важни и говорят и за самия производител, и за самия купувач на подобни сензори страшно много. Аха, ето как се разтяга този сензор. Да. Виж, той е един такъв друг сензор, нали? Пак е много красив. Не знам дали се чупи, но при всички случаи имам даже и филмче, в което се чупи този сензор. Тук нарочно той го сложи така на зелен фон, леко да е... Той как се заснема тогава това нещо? Това се заснима с помощта на ето тези камери, които виждаш, тези мъничките джаджи. Да. И тази камера е 15 мегапиксела едната и прави 30 кадра в секунда върху 15 мегапиксела. Ясно. А обективи, нали, използват се ето този един такъв специален обектив, този черничък, виждаш? Да. И той с голямо увеличение, и цената му е при едно към 3-4 хиляди евро. Да. Например, е, там има едно обективче в една кутийка, който струва 12 хиляди евро. Тоест цената на всичките тези неща, на това оборудване е много висока. Иначе човек не може да го, не би могъл да ги прави тези. По-интересното е, че тези буквички са, да, големината, значи е, това е 2 микрона. Тие букви са 2 микрона. Ага. Нали, това е много впечатляващо, защото
Той човек не може да го види, нали всички, това ли е устройството? И аз викам, ми това е. И аз викам, аз не го виждам, и ми не го виждаш, много ясно. Значи клетките, с които сме се занимавали, то даже имаме филмчета и даже от инвитрото на автоматизирана система, която е създадена за автоматично инжектиране на жабешки яйцеклетки. Виж, това е доста така, нали? В смисъл, системата...